Здравейте хора, днес ще ви покажа как да си направите бърза и лесна къща. Да започваме. Да го пишем никак. Така. Ще го направя на кред... Опа, не го кретнах. Така. Искам да ви покажа как да си я направите, защото на мен много ми хареса. Нали, аз си съм я измислял. Не съм я копирал от никой. Така. 2. Слагаме така първоначално и броим 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И на 9-то така слагаме. После така. После пак броим 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Добре, така. И тук вече може да набориме, защото гледаме от другата страна. Така. Така. Вие решете къде и с коя страна да ви е вратата. Опа. И ще дам на паузата, за да сторя пода. И така, хора, ето ни пак отново. Направих пода. И така, продължаваме. Тук както едно, броиме нагоре. 1, 2, 3. Така, пак на другото. 1, 2, 3. Така. 1, 2, 3. Така. 1, 2, 3. И така. После правим така стените. Така. Опа, тук вратата. Така. После така правим. Не, така. Да. После тук слагаме също. Така. Така. Така правим. Добре, ще ни трябва майско. Така. И аз съм на най-новата версия с теглеция 0.14.0. Аз се изтеглих. Много хубава, може да си правите капани. Слагате си брони на креатив. Но на старите версии на креатив не може да си слагаме брони. И просто много хубаво. И да продължаваме. Така, сложих стъкла. И сега така правим. Така. Не, 2, 1. Така. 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 Опа. Така. Така правим. Аз тази къща съм си я правил и на Survival, но много трудно, защото покрива трябва да го направиш. И така използвах дърт, за да се качвам за покривът. И ми стана. Вие ако искате на креатив, първо ако искате пробвайте дали ще ви стане. И тогава
Ако искате, се пробвайте и на Survival. Бъгва нещо, защото версията все още е нова и може да бъгва, защото на мен бъгва. Така. Не тука. Не такива врати. От тия. И слагаме врати. И така. Ето е къщата. Хубаво е. Вие си изберете как да го завеждате вътре. Това беше от мене. Палец нагоре и чао!